Добре си, то долу има кал. Това, че вчера валя дъжд, не означава, че днес ще вали. Айде да видим днес статията в гонеца. Дали ще минете или пак ще обърнете. Нещо друго съм мислил. Ето това много... Аз си некти работи, нямам така и така, не чуя, че си работи. Другата база. Ага, кубици. Еми ще видим, всичко зависи от това как ще пасне. Ще опитаме, каквото можем ще направим.